Какво става сега? Не. Близо сме през две такова семейства там. Две къщи живееме близо и она дойде дом и я идем в тек и казваше се Кремена. И ходила на реката, ма било студено. И она изстигала. И тогава не е имало и лекарства, и не е имало и се разболева и не можа да мине и умре. Младо момиче. И колко се е минало след смъртта и аз сънувам една нощ, защо тя дойде и вика, Лиле, дошла съм да те викам с мене. Ама при мен, къде че ме водиш? С мене да дойдеш, стоя там някой с кой да си играе. Има, ама не познава, айде да ме води. И тръгнахме ли с нея. И къде сме минували, ако сме ходили, това не помня. Намерихме с нея горе на високото. Ама тук ние се намерихме пред портал. И отидохме там и се намерихме там пред вратата. И искаме да влезем. И един с мъж стои там и вика, Кремена, ти къде си ходила? Ами ходила съм да вземе Лилето, да се вземе, да дойда да си играем с нея. Я нямам с кой да си играем. Той се обърна и вика тука, Кремена, от тебе ти е местото тук и ще влезеш, а тя не е местото тук. Тя да се върне. И аз и се молим, ама той отвори портичката, за да влезе тя. И аз признах на портата. Лили, не да си представя каква красота съм видяла. Разхождат хората и едни ходят, а другите седат на пейките, на сянка и се смеят и си говорят и се радват и децата пеят и навикват така. И аз си гледай, и той вика, айде, нема какво да ги гледаш. Мали, ти си върви дом. И аз се разплака и нещо. Викам, не знам да си идем, къде да си идем, сега кой ще ме заведе. Толкова много далече съм от дом. Вика, виж какво, тук е тази пътечката, колко две пени, така като си разплъснеш ръката, толкова пътечка тесна. Колко за човек да минава по нея. Пеша пътечка се казва. И ето тази пътечка се хванеш, вика, и по нея се вървиш и тя ще се закара право това. И така и направи Лили. Она по пътечката и